Здравейте хора, сега е вечерната рутина, която ще направя и трябва сме много бързи, защото да не ми спре камерата. Така, сега станах, понеже спах на обяд. И е 6:28, не 6:30. И сега първото нещо, което ще направя, да си напиша домашните, може би ето ви тук. Да им бяха останали, домързяме да ги пиша и сега ще ги напиша 6:30. Така, нека се мятаме към видеото. В момента пиша домашните и мисля, че няма нищо интересно да ме гледате как ги пиша. Така че като ги напиша, ще се включа. Хора, стана ми само една задачка по математика и се връщам. Хора, написах домашните. Ето ги. А между другото, сега като е време, ще ви покажа една изненада. Това е новия дизайн на мърч. Долу в описанието ще оставя линк, откъде можете да си го закупите. Може да използвате моя код Night.0, за да имате 10% отстъпка, когато си го закупувате. Ето тук може да си го купите. Има ги в синьо и в жълто. И когато станем лято, мисля да направя нещо с къс ръкав, някаква тениска. А вие предлагате да и долу в коментарите какви още мърчове искате да има. Между другото, сега като стана на въпрос, можете да ме последвате в TikTok, да ме лайкнете клипчетата и когато си инсталирам Instagram, когато ми даде, че паметта ще ми е супер, идеална, веднага в някое видео ще ви кажа. Междувременно ще да видим дали пак има топла вода в банята. Хора, между другото, тук още се загрява, но имам. Обаче тук трябва да се разчисти, защото мисли на чехли. И общо взето, да. Хора, ето и готовия резултат. В смисъл, не е още готов, но ще идем в хола да се сушим. И ще вземем сешуарът, който е ето тук. И ще си вземе и гребенчето. И ще се върна като отида. Хора, между другото, сега докато говоря, имате 5 секунди да лайкнете. 1, 2, 3, 4, 5. И да ме последвате, ако не сте. А ако сте, браво на вас. Така сега ще включим и надявам се последното да е добро и да ме чувате, защото... Да, ще се включи като се слуша. Хора, не съм готова с сушенето, но нека сега спрем малко на пауза, за да се нарешим и да продължим, за да може да изсушим по-лесно и по-бързо. Просто защо не я оставя и така, тя ще изсъхне нататък, смисъл, това мисля, че е достатъчно, защото без това не ми се занимава. Но между другото, сега ще имаме в банята, да ви покажа какви продукти аз използвам, защото това не съм го правила. И да, сега отиваме. Хора, след малко ще ви покажа продуктите, но нека, понеже все още ми е леко влажна косата, не за да вържа ето това ластиче в тъдничкото. Вие, между другото, да, аз това принципно го казах. Не, нищо друго, мисля, че няма какво да казвам. Да, пишете долу в коментарите колко често искате да качвам видеа. И съжалявам, че мисля, че сега светлината мисля, че е идеална. Ще бъде точно върху лицето ми. Не знам, това вие ще го кажете, защото сега съм си дръпнала предетата само за клипа, смисъл, да. И какви други видеа искате да има? И това се вързах тук, да. Направо така на опашка. Не че стана много, но ако видеото спре, без да съм казала чао и някакви такива, значи не е свършила паметта, което е много гадно, винаги става така. Нали, не винаги да е, ама повечето случаи става. Вчера се опитах да направя такава вечерна рутина, но ми спря и нямаше как. Да, мисля, че се вързах. След малко тата ще ми изпита там някакви думи по-английски. И... Да. И след това, нали, пак ще снимам. Към 9 часа може заедно да гледаме Hell's Kitchen, обаче няма да го гледаме тук. Ще гледаме в хола, заедно с мен. Аз ще ви обърна.